Здравейте! Отново централна тема в България са изборите и този път 2 дена преди тях огромен скандал с машините за гласуване. Аз нямам представа кой, защо, как е пипал source кода и дали има някаква манипулация. Знам обаче, че когато има машинно гласуване, електронно гласуване, това винаги ще бъде извор на безкрайни съмнения и в това видео ще се опитам да ви обясня защо. Проблема не е само в source кода. Винаги съм се интересувал от изборите в България и познавам и смятам, че познавам сравнително добре процеса около тяхното организиране. Това, което не познавах в детайли, беше процеса на сертифициране на машините за гласуване и какво се случва около ЦИК, Министерство на електронното управление и така нататък преди гласуването с машини. Порових си, открих ето този доклад, който Министерство на електронното управление изготвя съвместно с Българския институт по стандартизация и Института по метеорология. Доклада от преди няколко дни за оценяване съответствието на оставения техническо устройство за машинно гласуване с изискванията на изборния кодекс, ЦИК и така нататък. Разгледах доклада, той е тук в случая 32 страници, много детайлен, бих казал, че е свършена чудесна работа от екипите за проверка. Това, което ми направи обаче огромно впечатление, сега ще ви го разкажа. Първо смея да кажа, че нямам съмнение, че тези хора, които виждам тук, са добри специалисти и разбират какво правят и че са си свършили добре работата. Те са около 20 души, разпределят се в няколко екипа и както ще видите обаче, тези екипи се разпределят по такъв начин, че те практически оценяват едва 8 компютъра или 8 технически устройства от общо около 12 000. Това е представителната извадка. Тези 8 компютъра се разделят на екипи по 2 компютъра, доколкото разбирам. Всеки един оценява тези машини, проверява ги, хардуер, софтуер и така нататък. И казва, да, те са окей. Стигаме до един абзац, който мен ме определено казано ме шокира. След проверка на тази нищожна представителна извадка, която е по-малко от 1 промил от машините, около 1 на 1000, с декларация изпълнителят цяла норма надлежно декларира, гарантира пред възложителя в лицето на ЦИК, че машините за гласуване, които ще използват по време на изборите на 29.10, имат еднакво предназначение, основани са на едни същи принципи, имат еднаква конструкция, функционалност и програмни средства, изработени са от един и същи производител и една и съща техническа документация и технология, като тези избрани на случайен принцип, предоставени за удостоверяване на съответствието и така. Значи, представете си, цялата машинни избори, цялата държава се осланя на проверката на едва 1 промил или само 8 от 12 000 машини в детайли, а всички останали се приемат в известна степен на юнашко доверие на декларацията на изпълнителят на една частна фирма. Аз не се съмнявам, че изпълнителят си е свършил много добра работа. Предполагам, че машините са окей, доставени и така. Но въпреки всичко между изборите има много месеци. Между тези избори тези машини се съхраняват в складове, транспортират се, влизат, излизат. Не знаем кой има достъп до тях, нали? Поне масовата публика. И винаги ще има съмнение дали всичко е перфектно. Би трябвало да извадката да е много по-голяма, да не кажа на 100%. Представете си какво ще стане, ако в държавата, примерно, на митницата, митничарите започнат да проверяват едва един от 1000 души с паспорта и биометричните му данни. Или проверяват един от 1000 камиона. Това за мен е един огромен риск за националната сигурност. Ето дори тук при тази първоначална проверка откриваме, че първичният оглед са констатирани следните недостатъци. Не съдържат необходимата за извършване на удостоверяването информация, не са оборудвани с акумулаторни батерии, не е предоставена специализирана хартия, монтирана на шпула, липсват тестови данни в реален образ на бюлетина и така нататък. Тези неща, доколкото разбирам, са отстранени след комуникация с ЦИК и повечето от тях предполагам, че касаят всички машини, но все пак са проверени едва 8 машини от 12 000. Можете ли да си представите, че бъдещето на една държава се базира на проверка на такава нищожно количество от машини? Аз лично, точно поради това, не мога да приема машинното гласуване като супер сигурно. Защото изисква огромна работа, този доклад е огромна работа свършена. Много прецизно проверен, много детайлно проверен, но в крайна сметка той касае само 8 от 12 000 машини. Ами дете се вика кутиите за гласуване, с които се гласуват, те се проверяват повече. С залепенки,
пластмасовите кутии за гласуване. Ами, в магазините киселото мляко, саламите и хладилниците, които се продават, те сигурно минават на повече проверки, отколкото машините с гласуване, с които България решава бъдещето си. Защо машините трябва да бъдат проверявани всички в детайли, ще ви обясня в следващото видео. Всичко това, което виждате тук, са компютри. От сравнително големи лаптопи, през десктоп машини до малки съвременни телефони. Машините за електронно гласуване също са компютри. Те всички имат много общи неща, като хардуер и по-съществени разлики в софтуера. За софтуера, че бил стабилен, разбрахме. Но, хипотеза. Какво ще стане, например, ако някой лош човек реши да подмени хардуера? Например, да добави или подмени компоненти в компютъра. Като добавим към уравнението и възможността за всякакви азиатски фирми днес да копират всичко, чипове през хардуер до етикетчета с запазена марка, мисля, че ако някой има интерес да управлява цяла държава, все ще търси начин. Дали ще намери, не е ясно. Хардуер, това е съвкупността от захранване, микропроцесори, платки, памети, други устройства, USB портове, Wi-Fi, мишки. Почти всички те са скрити зад една кутия. При машините за гласуване обаче тези кутии са черни кутии. Те не могат да бъдат проверявани дистанционно и малко хора знаят какво има в тях. Знаете ли вие какво има в компютрите машините по всяко време, които ползвате? Може да има само един, но може да има 5 SSD-та. Или USB. Ето тук има 2 и още 2 отпред. Или Wi-Fi. Този десктоп, например, който виждате, има 3 Wi-Fi антени. 2 тук и една малка тук, която е миниатюрна. 98% от хората, ако видят този лаптоп разгубен, няма да знаят какво има в него. Днешните чипови устройства са миниатюрни. Този лаптоп е по-малък от машината за гласуване, но в неговия корпус може да се съберат 1, 2, 3, около 7 или 8 такива телефона, т.е. 8 малки компютъра. В този корпус на тази машина може да се съберат сигурно 10 на такива компютъра като този телефон и 2 като този мини лаптоп. В кутията на този компютър мога да добавя още един-два адаптера, още памет, мога да сменя захранването, мога да добавя дори Wi-Fi адаптер, който да е невидим отвън. Приемаме обаче, че всички производители на машини и техните доставчици от телефоните през лаптопите до машините за гласуване са добросъвестни и са създали превъзходен продукт с добра надежност. Нямаме съмнение в тях. Всеки компютър обаче подлежи на ремонт, на проверки, на тестове за киберсигурност, за съвместимост с други устройства и така нататък. Такива тестове за всички изборни машини правят ли се редовно? Проверени са всички хардуерни елементи на 12 000 машини, дали са идентични и дали няма промени по тях през годините. Всички съвременни големи компании и държавна администрация имат служители по сигурност и системи за контрол, които ръчно или с софтуер 24/7 следят компютрите да са предпазени от вируси, от хакерски атаки, от промяна в хардуера и софтуера. Това обикновено е дистанционно, те са вързани в мрежа. Нищо не може да напусне и после да се върне в сградата на сериозна компания или мрежата, без да е проверено детайлно. Те трябва да бъдат пазени и проверявани редовно и надежно. А като гледам машините за изборите в България, се разкарват по складове, напускат, връщат се и нагоре доведе се приема, че те не са пипани между изборите. При машините за гласуване опция за дистанционен контрол казват, че няма. Те нямат право да имат връзка с останалия свят. И ако се налага проверка, те трябва да е ръчна с сглобяване и внимателна проверка на части и софтуер. И ако някой има възможност да добави в един корпус на машината, например, 2 мини компютъра, ето както е в този, мога да се бъде в този, тези, ще е нещо като черните каси в счетоводството. Един за преданъчните, друг за вътрешни нужди. Виждаш един USB, но не знаеш дали има друг. Добавя ми адаптер за бежична връзка. Пак казвам, това е хипотеза. Но на тези хипотези в компютърния бранш се базират тестовете за надежност, проверките за уязвимост, изграждат се защитни стени и прочее. Следят се превлизане и излизане от сградите на компаниите. Имат ли такива при машините за гласуване, аз не знам. Но знам, че за да е надежно, тези машини трябва да са подложени на постоянен контрол, особено преди изборите. В България има 12 000 секции, което означава, че за машинни избори ще са необходими около 12 000 машини, доколкото знам, толкова се има на склад и толкова се поддържат. Един компютърен специалист, хардуерен специалист, може да провери повърхностно и да оцени една машина, ако я разглоби, за около 3-4 минути са му необходими. Това означава, че той може да провери, да речем, машини, ако са сравнително простички, не повече от 10 на час или 100 на ден. За 12 000 ще са му необходими няколко месеца, 5, 6, 7 месеца. Дори 15 души да бъдат наети, на тях ще са ми необходими седмици да направят пълна оценка и анализ на тези компютри и машини
И това нещо не може да стане за 1-2 дена точно преди изборите или между балотажи. Точно и поради тази причина се е минало на извадково тестване на машините, но тези извадки са твърде малки. 8-10 машини на 10 000 са твърде малка извадка. И точно тази малка извадка, и точно това, че са машини по същество компютри, винаги ще се задава в обществото несигурност за това какво има в тях, как работят и така нататък. Тази несигурност е всъщност най-големия бич и най-големия враг на машинното гласуване. Не толкова машините. Приемаме, че те са перфектни, че производители и доставчики са свършили перфектна работа, че те са надежни, че ЦИК и Министерство на електронното управление са свършили чудесна работа. Но несигурността и съмненията винаги ще съществуват. И точно заради това, вероятно по цял свят, почти не се прилага машинно гласуване. С много малки изключения. Знаете ли какво не се продава онлайн? Онлайн не може да намерите, примерно, а и така трябва да бъде, оръжия, особено тези по-опасните, наркотици и други такива неща. Така и трябва да бъде. Това са неща, които трябва да бъдат под много строг контрол. Другото нещо, което ми направи интересно впечатление, тези дни се зарових и потърсих машина за гласуване от съвременните модели. От по-старите има. От съвременните модели не се продава онлайн. Със сигурност има причина. Желая ви приятен ден.